Падналото всред тръните семе са онези, които са слушали и като си отиват, те са слушали, както ние слушаме, после ще си отидем. Прибираме се и нормалният живот продължава. И си отиват, заглъхват, интересна дума, заглъхват от грижи и богатства и житейски удоволствия и не дават озрял плод. Те, че слушат, че им харесва. Отиват и ги грабват другите неща и всичко изчезна. Какъв е този проблем? Можем общо да кажем светски разсейващи фактори. Няма добър сигнал, няма добро покритие, казваме. Опитаме се да говорим, нещо шуме, нещо прекъсва. Не, че не са слушали, дошли са, слушали се, държат се добре, имат симпатия към Божите неща, после отиват и всичко изчезва. Има ли такива неща в нашия живот? Това е проблем за мечтата на Христос. Забързано ежедневие, технологиите, амбициите, много неща, които изпълват нашето сърце, често изместват Христос и заглушават тихия глас на Святия Дух. Неговата мечта се изгубва в шума на деня, който ни заблудява.